Аз ще помогна с пича. Защото може да видите много интересно ще говорим в тази игра. Аз не искам да тръгвам с 12 годишно. Къде ме Къде ме изкараме на... Имаме разлика между 3 години. Идвам! Идвам, бейби! Идвам, бейби! Имах друго преди хора. Майко, ти невидимото дет ме убива. Чакай! Оправям се OBS-а да искам стрим. Yes! Мен втория пукстър, мам се. Тебе докато нямаше намерих втори пукстър. И ти го правиш това. Всеки го прави това като препадне. Венус май имаше... Не, няма войща. Какво да напиша, бе? Играем. Играем в Roblox. Окей. Да им кажа ли на хората тук, че ще пускам стрим? Да им как ще реагират. Защото няма могат да го разберат. Между другото някой ме бе споменал името по едно време, само играем си някой вика End Corona. И аз съм, какво? Някой ме извика? Винаги съм следва навсякъде. Знам, обаче изглежда много кръснат. Винаги съм следва навсякъде. Стефа, намерих си. Когато няма брат с Винаса. Какво им стана? Майко, ще мелето, брат. Стефане, трябва да дойдеш там, дето има 80 човека. А ти... Някой ми прати френд. Не, аз искам Венус. Yes! Веро! And again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center. We hope you're breathing. Венус е момче.
Стефан, ела. Или ти пукна. Къде си? До мен ли са спалнани? Сега се спалнахме, бе, Стефан. Вино се, момче. Какъв цай ще го взимаш? Виж го е, навсякъде да следва. Да, имам си днес. О, но. Да, знаеш, слушай ме сам много внимателно. Ако видиш едно като мене и отзад няма светещ меч, не съм аз. Ще ти го обясня така. Мимиците нямат... Не, слушай ма. Мимиците нямат козметици, нямат аксесуари. Запомни, имам червен меч на гърба ми. Вино съм и умря. Вена съм бе зад мен и той умря. Фалшив е. Аз съживих истинския. Това е фалшив, Венос. Да. Аз се гоня наистина. Стефан, бягай от мене. Той няма червен меч. По това може да го разбереш, че не съм аз. Съживам, бързо. Дай, тичай. Като задържиш Р, можеш да видиш като гони някой. Ама трябва да на first person по-удобно. Да, знаеш. Чу ли е, Стефане? И вина са ми паднали. Умрях от само себе си. Да, аз. Ама фалшиво това. Стефан, може да задържиш рей да го видиш като гони. Стефан, върни се някак си, ако те ма вземеш, поне като ма вземеш не умирам. Ами там, дето бяхме двамата, дето те подгониха. Ами дай да ме поне ма вземеш. Има ли светлина над него? Има. Пише в чата! Жив съм. Гонят ма. Да. Да. Стефане, на Венус мимика отгоре, имаш ли зелена светлина?
Аз имам 60 коди. Отивам си го взема. Отивам взема Винус. Его Винус. Винус помага много. Опа! Как те личат чак толкова? Това и аз не думам. Как излича тебе? Не. Не е Винус. Обаче Винус това му взе. Стои около човека, който ма хвана. Смятай колко ма обичка. Абе аз не мога ли просто от ето това да скоча насам? Work smart, not hard. Work smart, not hard. О, той има кораба. Той е играл Heavy Event. Абе, Стефан, от зеленото просто може да скочиш. Ева. Абе, Стефан, защо отиваш там? Стефан, глей. Стефан, ще ми повярваш ли, ако може да направиш така? Вижда ли го да направиш? Идва нокийката. Я? Латината няма вече. Ние с Венус много се обичаме. Мокню е. Двамата мом да спразнаем, че аз и ти сме повече не с Кайзер, отколкото с Венус. Защо ли? Кой е по-ниския? Кой ти каза? Стефане, моля ти го казва на български пак. Стефане, моля ти го казвай пак на български. Стефане, имаш ли... да не мога. Стефане, And Shopify is just looking to познай make plays какво on ще the other side. направя.
Отивам в моя YouTube friend server. Отивам на YouTube. Така. Започнахме. Ай, ай, ай. От винаги. Така. Първи стрим. Тестваме. Първия ни стрим. Започнахме. Стефан или по-познат да BG Ocean в момента прави клип, може да отиде го видите. А ти какво стана с Rocket League клипа? Качи ли го? Кога бе? О, не, спешъл раунд. Хора, знаете, че може и само това да играем. Ай! Ай! Тъква тръгва да обяснявам на оня, защото виж какво написал. Карма е въпросително и да му обяснявам, ама. Само гледам как почна да идва една голяма армия към мен. Се отказат. Жит, жит, жит. Къде е Венус? Ей тука. Идваш ли? Свиркам! Ще ма видиш! За тебе бе! Ей, Ансунг! Доктор Фриман идва за тебе, Стефан. Доктор Фриман. Доктор Фриман. Аре, хващай ма, бе! Хома мета кът букук. Доктор Фриман. I realized this. Чакай, оправям си твича. Някой като ми пише да видя. Извън мапа. Стефан, може да отидеш в твича ми през телефона ти или нещо да... Ако има коментар да го четеш, защото докато го оправя, малко да. Така. Сега. Стефани, я напиши нещо в чата ми. Пратил съм в моята група. Гледай, ще пратя и тук. Така. Да тествам. Защото малко не знам как работи. Пак казвам, първи стрим ми е, учим се. Ми блес. Може направиш много. Какво ще не пратя линка тук? Верно му изпратя линка.
Ако има някой, който не ме разбира, просто ще се опитам да му говоря на английски, че да не разбера в някаква ситуация. Един зрител, това аз трябва да се броя или някой ми оклет? Я напиши нещо. Опитай се нещо да напиши, защото не знам точно как работи. Колко е това, бе? Какво скин? Пратил съм! Защо? Ема... Ей ти, пратил го! Yeah, that's what I would have did. Чакай малко. Чучет! Къде? Идвам зад тебе! Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Добре, как мога да напиша? Ама не, то само като напиша думата Twitch и до такова. Чакай, я